Здравейте! Както стана ясно, аз се занимавам с математика, но искам да ви попитам колко от вас не са харесвали математиката като ученици. Много, нали? Да, аз се харесвам и сега ще се опитам да ви покажа защо. Всъщност, математиката не е всичко това. Математиката има още много неща, освен формули, лоши параболи, синусоиди и така нататък. Математиката е навсякъде около нас. Ние живеем в света на математиката. Всичко около нас е математика. Когато станем сутрин, ние виждаме часовника. Какво виждаме в него? Ние виждаме математика, разбира се. Това са цифрите. Цифрите са най-древното управление на математиката и ние ги разбираме, защото като малки са ни накарали да ги научим. Обаче отиваме в огледалото. Напили сме се много лошо вечерта и понякога така не отцелва мъгъла, но в крайна сметка успяваме да се нагодим. И какво всъщност представлява това? Това е вътрешният нюсът за ъгъл. Мярка на ъгъл и как ние можем да се нагодим, така че да се видим много добре. Но нещо, с което се сблъскваме всеки ден и което не ни е много приятно, но това е нашата пътна инфраструктура. Тя е правена от математици, защото ако беше правена качествено, нямаше да се лутаме в задръствания и да губим толкова ценно време в едно безкрайно чакане. Тоест това представлява всъщност един математически граф. Така че ако хората в общината си бяха свършили работата и да си прочитат лекциите по математика, може би нямаше да губим това време сега. Но ще се запитате какво ме интересува мен. Ами мен ме вълнуват тези неща, древните открития. Корабите ги има много отдавна. Но защо всъщност плават корабите? Ами това успял да обясни Архимед. Те са си плували, но никой не е знал защо. И той успял да го обясни. И сега нещо от моята област. Питагор. Питагор е извел неговата теорема, която всички ние знаем. И тя гласи нещо за правоъгълен триъгълник. Няма да ви го натрапвам сега, но той тогава не е имал методи за измерване на страните на триъгълника. И аз лично се чудя как е успял човека да се сети за това нещо. Дори има теории, че той не е успял да докаже теоремата си. Но днес всъщност съществуват повече от 100 доказателства на тази теорема и ето това са няколко емблематични примера. Но има математически проблеми, които са стари колкото обувките и нямат толкова много решения. Добре, нека си представим обувки. Те съществуват много отдавна. Но нека кажем, че има само проект за обувки, който е направен в древността. Той е изгорял и всъщност първата фирма, която прави обувки, се появява през 16 век. След това се появява фирма, която произвежда кафеви обувки и тя фалира. Появява се фирма, която прави черни обувки, но и тя, за съжаление, фалира. И накрая през 19 век това е последната фирма, която е произвеждала обувки, но и тя, за съжаление, не може да се справи с ситуацията. Не би ли било това нещо много мотивиращо за днешните бизнесмени? Много доходоносно и от друга страна много приятно за работа, защото почти никой до сега не го е правил. Това ме мотивира и мен да работя 2 години върху аполониевата задача. Но какво е това аполониева задача? Това е нещо математическо. Имаме 3 дадени окръжности и търсим четвърта, т.е. която се допира до тях. Например, по ето такъв някакъв начин. Ще попитате какво има това общо с обувките. Ами, както при обувките, и тук имаме само 4 решения, които използват линейка и пергел, което е условието от Аполони, поставено през 260 година преди новата ера. Решенията, които са представени до сега, са на Виет, Понселе, Жаргон и Петърсън. И всъщност, защо има такава разлика между Питагоровата теорема, която има над 100 доказателства, и задачата на Аполони, която също е толкова стара, която има само 4 решения. Всъщност, когато навлезнах в материята, разбрах какъв е отговор на този въпрос. Не сме имали много мощни гумички. Представете си този чертеж. Колко би било хубаво да махнем една права? Ето така. Да, но когато вземем този чертеж, тук вече наистина ни трябва много мощна гумичка. Всъщност това представлява моето решение и когато покажем всичко, което сме построили. Ето, вижте как изглежда днес, когато имаме компютри, без да трием, без нищо, просто с няколко кликвания. И всъщност, като стана въпрос как техниката е помогнала на аполониевата задача, как аполониевата задача е помогнала на днешната техника. Всъщност, ние смятаме тези системи за едни от най-модерните. GPS системите. Почти всеки днес има в колата, на мобилния си телефон и голф играчите дори имат и на ръката си такива GPS приемници. Но ще попитате как точно това се прилага в аполониевата задача. Около Земята има сателити, които обикалят. И те са така направени и така изчислени, че винаги над нас има поне 4 от тях. Един от тях отговаря за времето,
а другите три за нашето местоположение. И приемниците всъщност приемат ето този сигнал, нашите устройства в колата, приемат ето този сигнал и така определят къде се намираме ние на Земята. Но как? По-интересно. Това може да го преведем на по-прост език. И нека си представим, че имаме три приятелки. Ани, Боби и Ваня. Ани живее най-далеч от нас. 2 км по-близо живее Боби. И най-близо до нас, 1 км по-близо от Боби, живее Ваня. Как това може да стане планова задача? Ами, много просто. Ще начертаем 2 окръжности с центрове в къщите на Ани и Ваня с радиуси 2 и 1. Ето така. Виждаме ги. Така, и сега, къде сме ние? Ако знаем позициите на тези къщи, къде е нашата къща? Ами нашата къща е точно в центъра на окръжността, която се допира до тези 2 окръжности и минава през къщата на Боби. Ето, ни и нас. И... Защо всъщност това е планова задача? Не трябваше да има 3 дадени окръжности, а не 2 и точка. Ами нека си представим, че на мястото на къщата на Боби имаме окръжност и нейният радиус е толкова малък, че почти не се вижда. И затова тя е точка. Какво ме мотивира мен да работя? Мен ме мотивира това. Няма излишни открития днес, защото никога не знаем как те ще бъдат приложени в GPS системите на нашите деца. Благодаря.